все още не виждам. Аз знам какво беше. Аз знаех какво беше. I say happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Даки. Happy birthday to you. Много ви благодаря тези, които са участвали в подаръкът. А тези, които не сте участвали? Ами и на вас ви благодаря. И на нас. Браво е, Даки. Яда, какво мислиш, че Данчо? Казвай бързо. Ами, шкафът ми. Шкафът ти? Я да има какъв шкаф. Дали се е събрал вътре с куче? Металотърсач! Данчо е... Данчо е богат! Богат е Данчо! Мога да спра, се вълнувам. Данчо е богат вече! Вече ще стана богат. Крайно време беше. Ама това е някакъв детски ли е? Не бе професионален, а как ще е детски? Не професионален. Професионален Аз за... това си пожелах един път на пияс, където намерих 50 стотинки. Майко! Майко, какво нещо е това, бе? Мале, супер! Малко монети да не дали ще ги намерим. Я обаче трябва, виж, имаш електронен дисплей. Решим как се работи, но трябва Аз батерия. знам, мамо, виж. Е, така ще го пускам. И дай ги виж от колко далеко засича. От колко високо. Мога ще и така ще го пускаме и тук виждам Гледаш. за метал. Я да видим сега. Той ми показва нещо. Момчета, който подарява портомоне на майка си за Коледа, виж какви неща получава, а? Данчо сега ще дръпне много през парите. Виж какво първото изречение. The beach is a great place to start because you get few competing signals on a sandy beach and it will be easier to dig there. Точно където на пясъка си го пожелай, тук те съветват, че е най-подходящо място. Супер, Даки, това лято... Това е много тъпо, трябваше да бъде и тук. Това лято ти си човека. Може да го извъртиш. И така. Мале. Обаче как се включва? Кажи чао на драги зрители, дай цувка на камерата. Ехо, драги слизали, чао. Цувка, цувка. Чакайте да видим как се включва.